Аз се върнах от туалетната и сега идва с мен Емчо. Еми, по-скоро. Ей, там. Какво бе? Добре, почваме снимаме. Аз ще изтрия трафикейшн. Че ти си увеличи яркостта. Това е. Лайна. Давай, добре. Добре. О, чакайте да ми върне нещата, че ще му щупа главата после. Добре, айде. Оф, дали Къде си, бе? Ще трия сока. Чай, че аз трия едно нещо си стегла. Падам! И умре. Не отказ, бе. Ай се, бе, Крис. Има някакво зомби, където ме гледат смотано. Тъпо. Скача, бе. Поскачам, бе. Ти психично болен ли си? Да, бе, да. Е, да си ми зарядно. ма не знам как да скоча. Добре, дай. Аз ще сваля, не, без да умираш. Ти ми да си зарядно, аз ще сваля без да умираш. Дай. Не! Ара, бе, брат. Ох! Зарядно. Ма какво да правя по дяволите? Моля те, доноси ми зарядно. Има една дупка, където им чуеш. Брат, доноси ми зарядно. Аз ще ти сваля. Добре, бе. Дай ми зарядно. Първо ми дай зарядно. Добре, сай. Ще даме нещата. Гаджето ми звънка ми. Кое? Да. Айде, добре. Къде отиваш, бе? Да взема разклонителна. Да взема разклонителна. Аре, моби зен. Емчо, свалям. Моби гъс. Мокни, че снимаш. Не ми пука. Иване! Гледайте се след това. Ти какво направи, бе? Набра се. Пласнах си топките. Какво съм направил? Добре. Чакайте. Това разклонител се страши. Много ми пука за него. Не, бе, снимай. Свалихте. Как ме свали, бе? Лесно, бе. Тъпак. О! Той имало такова, бе. Какво, бе? Какво трябва да правя? Сега трябва да ми дадеш нещата. Бе, старт ли пише? Всичките... Старт пише, сега какво трябва да правя? Бе, ето тук. Ама ти не снимай, аз сега ще снимам после ти. Добре. Какво е това? И да пиши си пасворда в Фейсбук. Добре. Кебаб. Ох, бе. Аре, долното няма ли тръгна, бе? Пасворд. Написал. Иваши! Тук има някакво тайно пътче, ли? Какво тръгна? Та, има влакче. Ега му кефчето. Няма влакче, бе. Защото... То само да продължаваше. Добре. Така. Да видим в къщите дали има нещо. Как да продължи само следващото? Напиши си пак пасворда. Аре, продължи ми го на следващото. Аз не мога да го натисна, гледай. Цъкни го. Конфирм пасворд. Долното, да. На Това умприцата. го написах. Абе, без такива, бе. Сега виж тука. Какви такива, бе? Сега виж тука, бе. Ай, Иване. Ване, я ще напиши ти твой. Ще бъде за телеглата. Ще паднеш. Бе, не ми пипай телефон. Бара, аз мога ще поиграя, бе. Това ти е паролата в Google Play. В Google, в това, Фейсбука. 1, 2, 3, 4, 0, 5. 1, 2, 3, 4, 0, 5. 06. Юпи! Скачай! Скачай! Скачай!